понеделник на Черноморието ще е предимно облачно. От юг ще започнат валежи, в южните райони от дъжд, на север ще са от дъжд и мокър сняг. Ще духа до умерен, на моменти и силен североизточен вятър. Минималната температура на въздуха във Варна ще е минус 3 градуса, максималната ще е положителна – 3 градуса. Най-ниска ще е минималната температура в Добрич – минус 12 градуса. За Бургас – минус 2. За Русе – минус 9, а в Шумен – минус 10 градуса. Максималните температури на въздуха ще са най-високи в Бургас – 4 градуса. За Добрич – 2. В Шумен и Русе максималните температури ще са отрицателни – минус 1 градус. Температурата на морската вода е 3-4 градуса, вълнението на морето след обяд ще е 3-4 бала. Във вторник във Варна ще е облачно и ще превалява мокър сняг, а максималната температура ще достигне 6 градуса. В сряда максималната температура няма да премине 1 градус и ще вали сняг. В четвъртък ще има променлива облачност без промяна на максималната температура.